Чакай да ги снимам. Чакай да ги снимам първо вътре. А? Ето, скъпи приятели. Каква бабуна съм станала? Ай, живи здраве. И да родите по хубавление. Ето инициаторите на това събитие. Боко, Иво Савов, леко да не паднеш. И разбира се, аз. Риболовен пит трак. Да не паднеме, защото ето го и този там гаден циган, който в момента не знае какво става. Не е виждал такова нещо през живота си. Това е от нас. До чуване и довиждане.